Ей ти! Спри да скроваш и слушай внимателно, защото тази информация ще бъде полезна за теб. Ако минаваш с превозно средство От Севастопол, в тази зона е забранено преминаването на всякакви превозни средства, като колела, тротинетки, коли, скутери и електрически такива. Зоната до фестивален комплекс е забранена за всякакви превозни средства. Ако си започнал твоето каране от друго място, ела с мен сега да ти покажа откъде може да минеш, за да заобиколиш забранената зона. Тръгваме от Севастопол посока Старбъкс, където имаме бонус зона, за която може да получите 20% отстъпка, ако оставите колелото там. Завиваме наляво посока Шишковата градинка, където има и велоалея. Придвижването става много по-лесно. Колелото няма мигач. Ти си мигачът. Една изпълната ръка може да ти спести клаксони, изненади или нещо по-сериозно. Продължаваме надолу посока Морската градина. Правилно е да се пресича с велосипед по велоалея, като слезем от него. Но в някой случай, ако има продължение на велоалеята, може и да не слизаме. Вече сме в Морската и завиваме наляво, към главния вход, където имаме също бонус зона. Ако приключите каране там, получавате 20% отстъпка. запази това видео, за да нямаш глоби следващия път.